Требиването ми. Мале. Оп! Дявам. О! Това тук мога ли да мина, бе? Няма да скочиш там. Ще мога, ама сега да... Отдолу ли? Стой! Ето го, бе. Кацна на едно дърво. Хелло! Абсолютно, тук има стъпала даже. Ето ги. Големия пук, дето го видяхме отдолу. Къде, бе? Ето. Не, това не е, бе.